Здравейте! Аз съм доктор Стефан Стефанов. Днес моя асистент е ето този красавец. А с Павел в магазин Акварист именно ще си говорим за агамата. Здравей! Здравейте! Да ни кажеш няколко думи всъщност какво държиме ние двамата с теб? Държиме брадата агама. Драконче, брадато драконче или как и не го наричат хората, погона витицепс, иначе е латинското наименование, произлиза от Австралия и е като цяло един от най-лесните за отглеждане домашни любимци сред лечугите. Много предпочитан от хората и избиран точно заради това спокойствие. Отглежда се в терариум, като за него е изключително важно лампите. Едната лампа е UVB лампата, 10-15% и нагревателната лампа. За тях UV лампите са слънцето, което е за нас и всички останали. Няма как. Добре, какво трябва да знаем за тях? Ти каза, че са много лесни за гледане, супер дружелюбни са. Ужасно социални животни са. Буквално искат внимание, имат нужда от внимание. Това не е животно, което го купувате, да го оставите просто стои вътре в терариума. Като продължителност на живот? Като продължителност на живот живеят 10-15 години при добри условия, 15 години могат да ги стигнат без проблеми. Когато взимат такова животно, имат преди, че това наистина е дългосрочен ангажимент и не е просто играчка за децата. А иначе като големина, това ли е горе? Това е максималният размер на такова животно, здраво животно, нормално е около 500-550 грама. Това му е размера на животното. А с какво се хранят? Хранят се основно с насекоми, боболечки, като след като навършат годинка, година и половина, в диетата започват да се вкарват плодове и зеленчуци. Това е... От малки се свикват на плодове и зеленчуци, но с напредване на възрастта се редуцират насекомите и се вкарват повече зеленчуци. Добре, като проблеми, какви могат да бъдат най-честите проблеми при тях? Най-често срещаните проблеми при тях е докато са млади животните. Когато е младо животното и сменя кожа, е важно да бъде добре хидратирано. Младите животни имат нужда от иначе казаното къпане. Просто купа с вода, трябва да се поставя сладка вода, да се поставя животното, за да може да се хидратира. Както казах, това е пустинен вид и няма нужда от влага в терариума, но трябва да бъде къпано и хидратирано. Когато не се къпе животното, това е животно осиновено от нас, прибрано и спасено, когато като младо не се къпе, може да се получи това нещо. Когато тръгне да сменя кожа, когато тръгне да сменя кожа и не е достатъчно хидратирано, кожата притиска дали е опашка, дали е пръст и може да изгъби. Животното е напълно здраво, на година и половина е и си го очакват дълги години, просто опашката му е една идея по-късна. Да, аз между прочим казахме относно водата, как седи въпроса при тях. Пият вода, когато се къпат. Животно на една година е достатъчно в седмицата 2-3 пъти да бъде хидратирано и къпано. Пие вода, докато се къпа. Може да има купа с вода в терариума, която малко или много повишава влажността, но вероятността да заварите вашата агама да пие вода от купата е много малка. Супер, добре. Нещо друго, което трябва да кажем за вида? Вида е изключително социален. Подходящ е както за деца, така и за възрастен. Това обследто е животно, с което повечето хора влизат в терористиката и след това започват да градират към други видове. И да уточниме, те на колко време сменят кожа? Зависи от възрастта и храненето. Когато са млади, животните и нарастват, сменят горе-долу на месец-месец и половина кожа. Това пак е сравнително рядко като цяло. Да кажем, месец млади животно сменя на месец, но е много важно да бъде къпано и хидратирано наистина. Когато са бебета, се къпат всеки ден. Добре, ако вие искате да вземете вашата агама, заповядайте в магазин Акварист. И от нас, чао и до следващи срещи! До нови срещи!